Ами да, примерно паднах върху една баба и един дядо в градския автобус. Студентки питат. Студентки питат. Студентки питат. Студентски живот, слабък живот, захвърлен и вечно песен. Здравейте, казвам се Петър. Здрасти, аз съм Мартин, Съм първа година в Софийския университет от град Дупница и уча пиар. един от Силистра и уча връзки с обществеността, първи курс в ФЖМК. На общежитие или на квартира си? Аз съм на квартира в Студентски град. На общежитие или на квартира си? На общежитие. Сам или с приятел? Или някой непознат? Непознат. И как е живота с непознат? Приключение. Кое те накара да избереш квартирата пред общежитието? Квартирата ме спечели с това, че осигурява едно удобство, което общежитието не може да ми го предостави, и също това факта, че ще съм с моята приятелка. Първоначално имахме малко сблъсък между двама ни, как трябва да живеем заедно, но с квартиранта ми се буди с хеви метал, аларми от 6:30 до 9:30 заедно, но след това той се оправи и стана добро момче. Ама чакай, ние това ще го качваме, той ще го види. Трудно ли ти беше да намериш квартира и как реално се справи с този проблем? Да, беше ми трудно. Средата на лятото започнах да търся квартира, но в крайна сметка намерих септември месец. Гледал съм и други квартири в различни квартали в София, но в крайна сметка тази ми хареса, която е в Студентски град. Горе-долу, какви са ти разходите на месец с квартирата и делиш ли ги с приятелката си? Квартирата е 1100 лева, т.е. ние делим по 550. Плащаме вода и ток, но самата такса е различна, варира, нали, всеки месец е различно. Също плащаме 17 лева на месец за интернет и телевизия и така е. Делим си парите за храна. Какви са ти разходите като студент? 30 лева на месец. Толкова ти струва общежитието? 30 лева. Общежитието, да, това ми е 30 лева на месец, което е изключително малко, не че искам да се дига де. Как ти се струва студентски живот в София? Ами, студентският живот добре, но София определено трябва да се оправи малко транспорта градския, тъй като когато почне вали дъжд, света спира за София. Можеш ли да кажеш, че е труден студентския живот? Не бих казал, че е труден, по-скоро е интересен, защото отиваш в друг град, запознаваш се с нови хора. Единственото трудно нещо, което ми беше, че не е вкъщи, защото колкото и да е... Аз съм от Силистра, малък град, но за мен по-хубаво от вкъщи няма. Кое е най-хубавото от това да бъдеш студент? Това, че отваряш нова глава в живота си, се запознаваш с нови хора, завързваш нови контакти и така и се развиваш самостоятелно. Мише, ти на квартира живееш ли? Или си на общежитие? И как е студентския живот? Има ли котараци? Здравей, представи се. Здравейте, казвам се Петър. От брег, нали Петър? A few moments later. Здравей, представи се, как се казваш? Здравейте, казвам се Петър и съм на общак. One eternity later. Здравей, представи се. Здравейте, казвам се Петър, първа година в Софийския университет, пиар. Да, Здрасти, може ли да, не въпрос. Добре, чакай, като блокирах малко. Разкажи ни някой интерес. Ами, факт да ми бехте казали по-рано.